Днес разговаряме с госпожа Евгения Арданова в края на един много специален сезон в шорт-трека и разбира се няма как да не питаме най-напред как оценява този сезон. Здравейте! Много ми е приятно днес да седнем и да си поговорим след края на олимпийския сезон. По-скоро бих искал да започна всъщност от началото на този вече завършил олимпийски цикъл и да споделя с вас, че това, което постигна националния отбор по шорт-трек, особено в младежко мъжкия, бих казала, състав, смятам, че е едно изключително израстване, като още в началото на този олимпийски цикъл ние взехме, смятам, рисковото решение да пуснем нашите млади състезатели да се състезават на най-високото ниво в световните купи и по-нататък преминали като наименование световни турове. През тези 4 години състезателите натрупаха изключително голям опит и смея да твърдя, че вече в последния сезон и на самите олимпийски квалификации тези млади момчета влизаха в състезанията с много голяма степен увереност, с много голяма решимост, с много повече знания в тактическа посока и умения, и смея да твърдя, че съм изключително впечатлена от развитието им в последните 4 години. Разбира се, както всички, които следят нашия спорт, знаят, че ние не успяхме да завоюваме олимпийски квоти, но трябва да кажа, че в олимпийските квалификации, които всъщност се провеждат в сезона на самите олимпийски игри, имаше изключително много голяма конкуренция. Всички нации имаха право на 3 състезатели да участват в олимпийските квалификации и в порядъка от стартирали 92 състезатели при мъжете, ние заемахме места между 32 и 60-то, което, разбира се, не е нещо изключително, но със сигурност в моите очи е един огромен прогрес. В женското направление Катрин Мануилова се завърна след майчинство, за което искам да я поздравя, защото това беше един много смел ход. Разбира се, нашите желания бяха тя да спечели квотата, тъй като тя е най-опитният ни състезател при жените, но за мое съжаление времето, което имахме да работим след завръщането и в майчинството, не достигна, за да може тя да бъде в оптимална спортна физическа форма, а също така и някои чисто съдийски решения, които очаквах да бъдат в нейна полза, не се състояха и тя не можа да участва на тази олимпиада. Да продължим точно тук с тези прекрасни млади момчета, които много рано влязаха в сериозните битки по мъжете. Какви са целите за следващия олимпийски цикъл, който на практика вече започва, може да кажем сега? Тук е място да кажа, че в последните 2 сезона те завоюваха, в 2 поредни сезона завоюваха 8-о място на Европейското първенство при мъжете. Също така станаха 6-ти на световно юношеско и 4-ти на световна купа за младежи. Огромната цел за мен е стъпването на следващото ниво на конкурентност, т.е. вече битката с най-силните състезатели. Както споделих, ние сме много близо, влизаме в все повече състезания с тях, но сега смятам, че в следващия олимпийски цикъл е редно и вярвам, че те го могат вече да се преборват с немалка част от световния елит в нашия спорт. Как ги мотивирате на ежедневна база предвид условията тук и не толкова голямата вътрешна конкуренция, защото знаем какво е в едни големи нации с огромни отбори, от които без съмнение по съвсем друг начин тече подготовката и съответно извеждането на висококласни състезатели до най-високо ниво. Как ги мотивирате? Бих казала, че те са мотивирани още от първите си стъпки, на които аз съм била на по-голямата част
част от тях свидетел на леда. Това са деца, които избраха този спорт, защото техният характер вероятно е много сходен като вида спорт, който са избрали. Разбира се, има изключително трудни моменти, в които просто всеки един от тях си задава въпроса или коментираме какъв е смисъл да продължа. Смятам, новите поколения спортисти, това нещо неминуемо е въпрос много по-често задаван от това, което ние имахме на времето. Разбира се, разговаряме с тях, уверяваме ги, че имаме доста сериозни шансове за по-сериозни постижения, но това са едни много трудни моменти, в които просто си проличава какъв характер имат те и защо са останали тук. И съм страшно благодарна, че в крайна сметка успяха да реализират доста сериозни постижения, които да бъдат удовлетворени от пътя, който са изминали до този момент. Формирането на тези характери без съмнение е голяма ваша заслуга, но също така на семейството. Как успявате да превърнете семействата във ваши съюзници, защото много често в много спортове това може да бъде проблем, ако не се подходи правилно. Разбира се, без подкрепата на родителите, на всички състезатели, ние много трудно треньорите бихме могли да имаме какъвто и да е резултат. Без желанието и на родителите много трудно се случва всичко. Имали сме най-различни ситуации в моменти, в които родителите предпочитат спортистите да продължат да се занимават само със своето образование. Това е един много труден момент, защото има моменти, в които си работи от 10-12 години със състезател и той вече е готов да показва по-сериозни резултати и в същото време решава да тръгне по друг път. Това са трудни моменти за нас, но в крайна сметка след вече почти 14 години опит като треньор мога да кажа, че ние треньорите можем да бъдем полезни само на тези, които имат желание. Защото е имало и спортисти, които са влизали в така тиха битка със своето семейство, в желанието си да продължат в спорта. Искам да е много ясно, че аз, разбира се, държа много на високото образование и на това спортистите да не изостават в тази сфера, но имаме и състезатели, които наистина се пребориха и доказаха на своите семейства, че могат да бъдат освен добри спортисти, много добри ученици или студенти. Знам, че в България е много трудно по принцип, с оглед дори ако вземем предвид броя население, чисто като брой население, да създадем спортисти на високо ниво, високо спортно майсторство, устойчиви във времето. И в този смисъл, наистина, как успявате с сравнително малко деца, които работят от ранна възраст, да изведете на такова ниво състезатели? Аз вярвам, че това е взаимен процес между всички тези страни, които до момента коментирахме, родители, състезатели, треньори. Разбира се, вярвам, че и нашия пример има немалка заслуга за всичко това. В крайна сметка те са израснали с нас, знаят ние какви битки водим, за да може този спорт да съществува изобщо в България и изобщо да стигнем отново до световната сцена в този спорт. И мисля, че по някакъв начин ние също даваме своят пример за това как един човек, когато има огромно желание и любов към това, което прави, всичко е възможно да се случи. Като става дума за битка, тя не е просто пример личен, както е при вас. Тя е свързана и с условията, в които тези спортисти искаме да ги подготвим за най-високо ниво и най-вече да ги мотивираме да останат в дългосрочен план. Какво Евгения Раданова си пожелава да има като условия за развитие на ледените спортове в България? Не е тайна част отдавна, бих казала, съм споделяла това, което
вярвам, че трябва да се случи, за да може ледените спортове да направят следващата крачка в своето развитие в България. Ние имаме нужда спешно от построяване на тренировъчни ледени парзалки. Както е известно, в България, реално погледнато, в София има 3 полета, на които може да се тренира. Тук в Зимния дворец на спорта, зимна парзалка Славия. В Зимния дворец на спорта има 2 ледени полета, но едното е с малко по-малки размери. Но това е безкрайно недостатъчно, тъй като първо на тях се развиват 3 вида спорт, 4-тия дори не може да стигне до свободни часове. Второ, часовете са абсолютно пренаситени и е изключително трудно да се води нормален процес за развитие във всеки един от спортовете. Налага се много често в тренировките да тренират малки, средни и големи деца, което по принцип изключително неправилно според мен, така както се случва в спорта фигурно празаляне, в спорта шорт-трек, в спорта хокей на лед. Така че аз вярвам, че изключително успешно е нужно да бъдат построени тренировъчни ледени зали или поне още 2. На едната заедно биха могли да тренират двата спорта фигурно празаляне и шорт-трек. Защо казвам това? Защото спорта шорт-трек има нужда от безопасност и от сигурност, тъй като скоростите, които се работят в днешно време, са изключително високи. Благодарение на държавата преди 2 години беше закупена система мобилна за сигурност. Това са ни много дебели дюшеци, които се поставят на мястото на мантинелата по принцип на ледената празалка и когато състезателите карат с много висока скорост и загубят баланс или има съприкосновение между няколко състезатели, падат, но се удрят в този дюшек, който поема този удар, като скоростта обикновено е между 45 и 55 км и всъщност предпазва състезателите от много тежки контузии. Обикновено на такава празалка се помещават двата спорта фигурно празаляне и шорт-трек и на Олимпийските игри. Затова казвам, че за двата спорта би могло да има една тренировъчна празалка, а за спорта хокей, разбира се, е нужно да има мантинела и всички плексигласи, които защитават публиката от попадане на шайба по-близко. Както всички знаем, всеки един от тези спортове прави много голям компромис, за да може изобщо да съществува, защото всичките тези условия, които споделих, са много компромисни в момента съществуващите ледени празалки. Темата за базата не е никак нова, напротив, от поне 20 години насам се дискутира. Вие бяхте в ролята на служебен министър на младежта и спорта преди 12 години и на практика видяхте някои неща отвътре. Какво смятате, че е причината да няма развитие по отношение специално на базата, защото това е въпрос, който касае не само ледените спортове, по принцип като цяло спорта в България? Дълбоко вярвам, че за да може инфраструктурата в спорта да има един нов облик, е необходимо да се направят законодателни промени. Трябва да се промени начина, по който се финансира изобщо Министерството на спорта, защото не е нормално Министерството на спорта да е като бюджет последен след всички останали такива или от предпоследното да е с почти цял бюджет, какъвто има Министерство на спорта. Или най-грубо казано, ако към днешно време то е с 300 милиона като цяло, предпоследния е с 600. Ако искаме да има спорт и ако искаме да отговорим на съвременната нужда на съответните спортове и разбира се на спорта в 21 век, абсолютно задължително да има промени, които да могат така да подпомогнат изграждането наистина на реалистични тренировъчни спортни обекти, от които всички ние имаме нужда. Вече има достатъчно зали изградени, които са за големи състезания и първенства, на които ние да бъдем домакини, което е прекрасно, но аз нямам колега в спорта, който да не е споделил подобен проблем, че има нужда от съвременна база тренировъчна. Да. Да се върнем малко на спортно-техническата част на шорт-трека.
Това е един изключително специфичен спорт от гледна точка на това, че победата на практика се решава от метър и хронометър, но всъщност много често се намесват и съдиите. Самата вие споменахте преди малко за Катрин Мануилова. Това предполага също много добра специфична психическа подготовка на всички състезатели, с които работите. Как се постига това нещо, да направиш преценката за части от секундата, което на практика са няколко метра в придвижването по тази къса писта, така че да предпазиш себе си, да предпазиш съперника, съответно да не получиш наказание, но да постигнеш желания резултат? По време на подготовката, освен овладяването на чисто спортното, техническото пособие, което са кънките и физическата спортна форма, в която тези състезатели трябва да бъдат, за да може изобщо да поддържат тази огромна скорост, която хората, които гледат този спорт, знаят, че се развива. Ние правим изключително много тактически тренировки, гледаме видеа, в които също така гледаме различни възможни варианти и в момента, в който състезателите са на леда, просто съзнанието им е непрекъснато така насочено в това нещо, докато бягат, докато изразходват енергията, те мислят за начина, по който карат кънки, чисто технически, и за вече чисто тактическото състезание и бягане. Това е много интересно и може би аз често обичам да правя сравнение като състезание от Формула 1, защото просто ти във всеки един момент имаш най-различни предизвикателства и трябва да избираш много бързо най-добрите решения за себе си. Разбира се, преди самото бягане ние обсъждаме предварително определена тактика, която би довела до успех за нас, но в самото състезание много често състезателите трябва да взимат решения сами спрямо ситуацията и мисля, че това прави този спорт още по-атрактивен, особено в последно време. Разбира се, съдийските решения са такива, каквито съдиите преценят. Ние не можем да се противопоставим на тях. Разбира се, понякога не сме съгласни с тях, но това е като във всеки един спорт, в който всъщност се намества понякога и съдийското решение. Смятам, че всички, които са били свидетели на вашата кариера и изобщо могат и днес да прочитат за нея и да прегледат видеята, ще си спомнят каква беше вашата битка именно с големите отбори, китайки, корейки, които правеха страхотни тактики с цел буквално да ви извадят от играта. Към днешна дата как ви изглежда тази борба и тя по същия начин ли се води днес от големите отбори? Това е много интересен въпрос. Смятам, че в днешно време състезанията протичат доста повече като желание за изразяване на личните качества и умения на всеки един спортист. Много по-малко, да не кажа почти изобщо, няма тактически отборни бягания, като във времето, за което говорим, в което аз се състезавах. Тогава много често, особено на по-дългите дистанции, срещу мен имаше 2 или 3 корейки или 2 или 3 китайки, които бягаха отборно, за да подпомогнат задължително, да кажем, най-добрата в този момент, и те го правеха с цената на всичко, на съприкосновения, на всякакви различни видове тактики, докато сега, например, ако в един финал има 2 корейки, не мисля, че те правят отборно бягане, а всяка една от тях се старае да бъде тя номер 1. Може би това е по-честното състезание, защото в крайна сметка това е индивидуален спорт, а не отборен в индивидуалните дистанции. Да. Така че в това отношение много са се променили нещата. Отделно в момента по финалите можеш да видиш най-различни нации. Не само 3 нации, Азия и Канада или Азия и Европа, в зависимост от дисциплината. И това прави състезанието още по-интересно, защото буквално за част от секундата ситуацията се променя, променят се тактическите решения на всеки един от тях и
изключително динамично. Аз дори наскоро бях отново коментатор по време на Олимпийските игри в Милано Кортина на спорта шорт-трек. Ами аз докато кажа какво е започнало да става, то вече се е променило 3 пъти. Така че разбира се, че за мен е много интересно. Много ми се иска повече хора да имат възможност да гледат по-често този спорт, защото смятам, че желанието и така бих казал интереса може да се провокира, когато един спорт бъде гледаем. Има също един много интересен въпрос по отношение на световните рекорди на различните дистанции. В крайна сметка, докъде стигат човешките възможности? Знаем добре, че никой няма да успее да пробяга дадена дистанция в шорт-трека за 0 секунди или 1 секунда. Замислили ли сте се по този въпрос? В последните години бих казала, че чисто техническите неща, като кънките, подготовката им, тя е изключително специфична тази част, чисто изследвания, които показват всеки един отделен състезател, какво е най-добро за него в чисто техническо отношение. Това дава много голяма разлика в сравнение с едно време, когато ние се състезавахме. Това да видя, че жена подобри световния рекорд в случая на 500 метра и постижението е толкова бързо, за мен лично е изключително да наблюдавам докъде всъщност може наистина да се развие този спорт и впечатлена съм наистина, но това, което сме виждали е наистина, че особено големите отбори, те в момента разполагат с специалисти във всяко едно отношение, хора, които следят как всеки един състезател преминава по време на състезанието. Например, ако един отбор е 10 човека, с тях има и още почти толкова екип, който прави огромна статистика, която подпомага целия процес. Тук някъде изкуственият интелект, виждате ли го като част от голямата игра? Навлиза ли вече? Разбира се, много хора се интересуват от изкуствения интелект. Със сигурност той може да подпомогне някакви основни процеси, които са свързани с развитието на спорта, но все още вярвам, че човешкият интелект е по-добър от това, което изкуствения може да реализира в спорта. Вие често организирате и участвате в инициативи, свързани с привличането на деца на леда. Може ли да споделите какви са най-интересните, любопитни и забавни въпроси, които са ви зададени? Защото няма съмнение, че за да дойдат децата на тези събития, те са доведени от родителите и смятам, че е обяснено предварително коя е Евгения Раданова и шорт-трека изобщо. Бихте ли споделили нещо любопитно и интересно? Разбира се, без помощта отново на родителите, които да прочетат и да проявят сами желание да дойдат на която и да е инициатива, не само в нашия спорт и в останалите, няма как децата да видят този спорт, но това, което мога да споделя е, че просто винаги съм усещала, особено в първия допир на децата с следените парзалки, с кънките, поглед в който казва това е магия. И това е нещо, което страшно много ме мотивира, защото колкото и отдавна да беше това нещо, аз изпитах същата магия на времето, когато моите родители са ме завели на парзалката. И просто ми се иска всички те да имат този шанс, който аз имах, да се докосна до леден спорт. Аз в интерес на истината тогава изобщо не знаех какъв спорт тренирам. За мен беше важно, че карам кънки, говоря много отдавна. На времето ни учиха първо да караме правилно кънки и след това имахме треньори, в случая в ученическата спортна школа, които ни разпределяха спрямо качествата, които те са виждали в нас. Така че това, че виждам този поглед все още в децата, е това, което ми дава страшно много голяма мотивация. И все пак нещо интересно, което са ви питали?
Имаше деца, които ме питаха, ама вие истинска ли сте? Защото, нали, те са гледали видеа и в същото време, нали, може би им се струва нереално това нещо и хващате за ръката, искахме да видим дали сте истинска. Не знам, това са специални неща, които са забавни и други деца пък казват, ма ти все още ли можеш да караш толкова бързо? И може ли да се състезавам с теб? И пак казвам, това е просто удоволствието да покажеш първите стъпки на децата. Понеже стана дума за магия, един въпрос бих го задала така, къде е баланса в тази магия между адреналина от скоростта и предизвикателството да надиграеш прекия съперник в състезанието? Това нещо се подготвям толкова дълго време, защото адреналина е нещо, което не може да се контролира, поне според мен, но дългогодишният опит ми показва, че ако не намериш начин поне да го успокоиш, много трудно може да имаш контрол над действията си. Не е тайна, че по време на дългогодишната ми кариера сме имали достъп и допир и до много големи звезди в треньорската дейност. Може би едно от първите неща, които когато някой от тях ме е забелязал и дал като съвет, е именно това, че независимо каква сила имаме, ако не можем да я контролираме, тя не означава нищо.